В момента има някой, който много ви наблюдава, прекрасни хора. Затова, нека да видим кой е този човек, какво иска от вас, с каква цел го прави. Хайде да проверим заедно. Вълнуваща енергия има тук. Преди това обаче ви напомням, че вече можете да се запишете за всеки един от модулите в моето Таро обучение Израствай чрез Таро, където ще се научите да бъдете истински професионалисти. Също така, ако имате нужда да работим над вашите казуси и проблеми без намесата на Таро карти, можете да си запазите лична коучинг сесия. И сега да видим. На първо място ще кажа, че намеренията на този човек са много важни, те са много големи. Имаме 4 жезла, което ни показва, че този човек проявява много сериозен романтичен интерес към вас. Това е някой, който дори си представя в едни моменти, че може би има съвместен живот с вас, дори сключвате брак. Това е някой, който много се възхищава на вашата мъдрост, на любовта, която имате в себе си, на това, кои сте вие, защото във вас има нещо много привлекателно. Това е човек обаче, който никога не ви е споделял какви намерения има, какви чувства има. Някой, който го държи вътре в себе си, защото го е страх, че по един или друг начин вие можете да го отхвърлите. Това е човек, който е свикнал да бъде отхвърлен в цялост. Това е някой, който се страхува, че ако каже нещо, вие ще спрете да комуникирате с него и това е някой, който не знае как да промени перспективата ви. Сякаш има нужда от такова нещо. Човек, който е много объркан и някой, който като цяло иска много неща да ви каже, но не знае как. Човек, който е много нараняван в миналото. Човек, който е бил изоставен, чието сърце е било разбивано. И виждаме тук, че това е някой, който е на вашето работно място. Това е някого, с когото комуникирате всеки ден. Някого, с когото по един или друг начин се сближавате, но нямате, може би, в момента намеренията да имате романтични отношения с този човек или го усещате просто като приятел, приятелска фигура. И все пак виждам тук, че има някакъв момент, в който вие ще разберете какви чувства има този човек и ще имате избор да направите. Дали да бъдете с него или не, но е за добро, така че си помислете. Можете го и всичко ще бъде наред. Ако имате нужда от лично таро четене или лична коучинг сесия с мен, можете да си запазите такива през уебсайта ми abundantkiko.com или някои от методите, изписани на екрана. Благодаря ви за отделеното внимание и гласуваното доверие, прекрасни хора. Можете да ме последвате и в останалите ми социални мрежи, както и бързо и лесно да си запазите час с мен през уебсайта ми или другия метод, изписан на този екран.